Уважение към Левски и Станимир Стоилов демонстрира треньорът на Лудогорец Анте Шимунджа преди неделното дерби между двата тима в Разград. Словенецът призна, че очаква това да е най-трудният му матч, откакто пое шампионите. С Станимир Стоилов се видяхме на лагера в Турция и разменихме няколко думи. Той е голям треньор, изпитвам уважение към него. Знам, че ще опита да адаптира отбора си към нашата игра. Преди 6 години, когато аз водех Марибор, а той Астана, се срещнахме в квалификациите на Шампионската лига. Получиха се два интересни мача. Астана беше много добър отбор, а знаете, че домакинстват на изкуствен терен, където имат предимство. Но нека не бъркаме историята с настоящето. Очаквам много труден матч. Познаваме Левски, където има талантливи и качествени футболисти. Аз обаче мисля за нашето представяне. Идеята ни е да наложим нашия стил на игра. Разучили сме силните им страни, а и знаем от какво те могат да се възползват.